Дръж и пусни. Какво се случва, когато накарате кучето ви да хапе? Карате му емоциите да кипят. То е поставено в позиция, в която се използва инстинктът му и то може да му даде воля. Не трябва да се забравя, че инстинктът е най-силната движеща сила на животното. Това означава, че сега то е съсредоточено само и единствено върху задоволяването на желанията си и игнорира всичко около себе си. Когато го накараме да пусне, ние го караме да канализира тази необуздана сила и да започне да я контролира. Какво означава пускането за кучето? То трябва да пречупи инстинкта си и трябва да ни се довери. Какво никога не трябва да правим? За да не загубим доверието му, никога не трябва да вземем играчката на сила и никога не трябва да я крием от него, зад ръката, зад гърба, за да не може да я захапе. Вместо това, просто го учим, че ако не ни се довери и не спазва правилата, ще бъде наказано с спиране на играта. Но ако ни се довери и спази правилата, ще бъде възнаградено с играчката си или по-точно с захапването. А има ли нещо по-хубаво за него от това да я захапе? Не. Затова, веднага щом разбере, че пускането води пак до хапане, ще пуска отново и отново и отново играчката, за да получи своята заслужена награда да я захапе. Ако видеото ви хареса и мислите, че ви е от полза, дарете едно сърчице, махнете плюсчето и го споделете. Интересно ми е вие какво мислите по тази тема и бихте ли научили вашето куче да хапе и да пуска.